Добре дошли на строителната площадка на клубна сграда Куп Кабакум. Това е репортаж за напредъка на строителството през месец юли. Елате с мен, за да видим какво свършиха нашите екипи. В сградата продължава работата по почистване на подовете от строителни отпадъци. Асансьорното оборудване пристигна миналия месец. Вече се работи по подготовката на шахтата за монтаж. Освен това е завършена работата по монтажа на улуци и дренаж на покрива и полагането на покривни покрития. През месец юли приключихме с хидроизолацията на балкони и тераси. Положихме и плочките, както виждате. Преминахме към подготовка за поставяне на стъклените парапети. Миналият месец завършихме и полагането на настилка на паркинга. Както виждате, строителството на Куп Кабакум върви по план. Очаквайте и следващите ни репортажи, за да следите напредъка на клубната сграда.